Значи аз искам да благодаря от мое име за подкрепата, която се оказват футболистите на Марица. И да кажа, че нечувано е кмет на район да взима отношение по въпроси, които изобщо нищо общо няма с футбола и че това, което се случва, него не го касае под никаква форма. Тук става въпрос, че този човек иска да ни открадне отбора, иска да се намърдаш. Неговата цел вече е ясна на всички, че както вече заявиха, че те искат да стоят трайно в В-група. И не на последно место, неговата главна цел е да прелапат стадион Марица, тъй като това е единственото нещо, още което не е взето на концесия или нещо от сорта. Още един път казвам, ние сме тука, не правим нищо лошо на никой, под никаква форма. Единствено упражняваме футбол, аз се опитвам да ги науча на по-добри футболни приеми. Едва ли Ралио Ралев има такива умения, които имам аз. И още един път да заявя, че голяма част от нашата общественост е наясно вече с целите и намеренията на този човек. Многократно аз съм заявявал, че аз съм добронамерен и че всеки, който иска да дава някакви пари в футболен клуб Марица, винаги е добре дошъл. Но заявявам още един път добронамерено. Тези заплахи, които аз получавам от най-различни места, това, което се случи на общо събрание, мисля, че е подигравка с мен, защото този човек тормози мен, тормози моето семейство, вкара ме в болницата и така нататък. Все пак аз имам чувства, тук съм роден на този стадион, за разлика от него. И тази шайка, която е до момента с нищо не са подсказали, че имат добри намерения, защото 2 години не са дали 1 стотинка за издръжката нито на школата, нито на първи отбор. Няма да се слагам на шивки, то е ясно на всички, че хората, които инвестират и дават някакви средства, ги дават от добри намерения първо към мен и второ към отбора, който миналата година есента беше на челна позиция. Направиха всичко възможно това нещо да бъде опропастено и с това искам да завърша. Завестта и зловата е пословична и аз се надявам, че доброто ще победи в случая, тъй като спорта е за всички и спорта е винаги бил с добри намерения и пожелания. И не на последно место, нека да не посягат тези хора на нашите футболисти. Всички тези, които имат, още един път казвам, добри намерения, са винаги добре дошли. Но по този начин, с този натиск, който се оказа върху мен, просто така няма да се получи. Плюс това, което искам да завърша, е, че своевременно сме внесли една молба декларация в нашата Пловдивска окръжна прокуратура и днеска внесахме едно също такава жалба в съда, където органите на съда и на прокуратурата ще бъдат запознати със случая, с всички неща, които се случиха с това общо събрание. И искам да кажа, че тези хора, които присъстваха на общо събрание, 11 човека, има един Весо Попов, който е от Коматево, той е бил един от главните пощрекатели с Волата Фатов. Те са инициаторите, както този същия Коли Филипов. Външни хора, платени клакьори, определиха статуквото на футболен клуб Марица. И не на последно место. Недопустимо е нашите фенове, а те не са наши фенове, то стана ясно вече, не допуснаха да бъдат вписани като членове на Сдружение Марица самите наши футболисти. Искам да задам въпроса по простия начин. Нормално ли е собствените си фенове да не си искат футболистите? Това го няма никъде в света. И ако тези са честни със себе си, би трябвало да наведат главата
и да не се занимават повече, защото на всички стана ясно, че едно 80% от хората, присъстващи на общо събрание, никога под никаква форма не са идвали на нашия стадион. И тук е момента да кажа. За членове на сдружение Марица бяха приети ветерани, които никога под никаква форма не са изиграли една минута в футболен клуб Марица. Тук имаме Кристиан, който е юноша на Марица. 12 години и той не е пред. Това е парадокса и хората трябва да го знаят. Всички тези, които са на стадиона сега, играят под името на Марица, под една или друга форма са участвали в различните формации на клуба. Но недопустимо е... Взяте, ще продължим. Готов съм. Недопустимо е футболисти, ветерани, които никога под никаква форма не са играли за футболен клуб Марица, да бъдат приети за членове, а нашите собствени футболисти да бъдат отвърлени като мръсни котки. Благодаря за вниманието и се надявам, че доброто ще победи. В случая аз и ние, които работим вече 2 години за футболен клуб Марица, нямаме лоши намерения и цели. И още един път казвам, който е с такива добри намерения, винаги е добре дошъл. Благодаря ви.